Да, защото там не сме сли по някоя прека и сега ходим тук. А, кажи. Ти ги какво правиш? Ще имаш една поля тога. Имаш остатъци. Това не има толкова да ефти. Няма. Влезна в болница си. Маме, айде сега тук. Там къде времено ми е туалетната вече. Република Сръбска. Ама ядох. Ядър.